Искаш ли ти да отваряш? Аз ще отворя. Ай. Ма искам такова, искам с чувство. Искам с едно Шан Пол Хейман, разбираш ли? Искам с Ladies чувство. and gentlemen. Тъй. Чай сега към камерата ли да гледам? Да, Към да, маняк. чата. Искам да те усетя в душата да ме удариш. Разбираш, искам да се разплача тук като бебе да рева. Давай. Готов съм. Айде, бе. Какво ще се случи на SummerSlam? Две вечери. Две вечери. Събота и неделя. И не само. И събота и неделя. Събота и неделя. Тоест, неделя и понеделник. В нашия случай, да. Да. Първия SummerSlam, който ще бъде две вечери. Най-голямото парти на лятото. Това е първото лятно трешване, което няма да дават публични коменти. Давай да почнем от Много някъде. мачове. Много мачове Много са. мачове. Даже Много нещо. ще бъде дълго видео, защото просто и да искаме някак да го направим по-кратко. Да, 12 мача са. Да. Insane. Добре, давай да почваме започнем. с първата вечер, 2 август. Така. В 1 часа българско време почва, събота срещу неделя, да кажем, Сутринта, Netflix. да. Първи матч, казваме, Тифани срещу Джейд за WWE Women's Championship. Simple, Без стипулейшени, simple as that без... and new. Да, и аз тъй мисля. Това е. Време след този сериозен пуш на Джейд вече да взема и титлата. Тифани нищо не се случва с нея и няма кеф. Плана, те го преебаха, аз го бях измислил. Сигурен съм, че само аз си го мислех това нещо, че много ми ще каже на Джейд. Не, всички го мислеха, ама... Не, аз съм сигурен, че бях първия. Чай, че ме звънят. Оф. Нищо с такта, с нея ми предикшен за SummerSlam. Докъде бяхме? До това, че съм единственият човек, който си мислеше, че много ми ще кеше на Джейд Каргил. Да, ти си бил първия. Беше и първия, който... Не, аз бях всъщност първия, който видя, че нещо няма да се случи. Защото ти спа. Аз спах, да. Да. Ами, Джейд 100%. Джейд е ню. Нямам какво повече да кажа аз. Лично, Ще персонално. бъде много разочароващо, ако е ретейн. И матчът ще бъде снусфест. От сега се обзалагам. Аз тъй си мисля. Даже ако е първи матч, може и да бъде проспан. От да не ми се иска. От някои хора. Може да бъде проспан. Дрю Макентайр и Логан Пол срещу Ренди Ортън и Джели Роу. Падението на Дрю Макентайр, т.е. и на Ренди Ортън. Чакай, ще видим. Дрю Макентайр, ако стигне до щатите. Ще стигне, ще го правят. Ще го правят работа. За който не е разбрал, има спекулации, че... Не е спекулации, то просто Дрю каза, че не може да стигне до щатите, защото има някакви проблеми с визи и някакви такива. Не, отишъл е на сватба в Шотландия, обаче си забравил паспорта. Как отидеш до Шотландия без паспорта? Не бе, за щатския. Там визата. Забравя си визата и не го пускат от държавата. Prediction Randy Orton и Jelly Roll, просто защото винаги, когато има селебрити инволвнато в матча, то печели. Колкото и да не искам да го кажа, аз съм на това мнение, защото все пак сме на SummerSlam и трябва да печелят фейсовете. Надявам се да стане поне някакъв интересен матч. Евентуално. Все пак Логан Пол in action, така че... Сега Jelly Roll предвид размерите му обяснява, че е много надъхания набран. Тук го казвам, ако видя Джели Роу да прави шутинг стар прес, просто ще отиде, ще се заколя пред НДК, ето тук го казвам, ще се пусна на лайв в Twitch. Сами Зейн срещу Керен Крос, синглс матч. Много тъйки ситуация, ама аз казвам Керен. И аз съм за Керен. Последния рол, може би, така малко по... Да, той се снима във вторник, след рола. Да, кога ще бъде качено вече, друг въпрос. Надявам се сряда, максимум четвъртък, нали? Кога ще бъде качено вече е друг въпрос, но спрямо последния рол съм на мнението, че Керан печели матча и там после ще стане някакви неща. Това е. Да, просто насаме може би
според мен не му трябва тая победа изобщо. Storyline wise, да. И иначе не му трябва. Защото нито е в Да, нито е в някакъв titleship contender там ранг лист. Да, имайки преди, че Кириан Крос е супер овър в компанията в момента. Да. Да, значи двамата Значи казваме Кириан Кириан Крос. Така, давай. Да, Judgment Day, Ракел Родригес. Какво казах, брат? Те следващия матч. Judgment Day, Ракел Родригес и Роксан Перес срещу Шарлот Флер и Алекса Блис за таг тим титлите женските. And New. Да, и аз съм на мнението, че Шарлот и Алекса ще спечелят. Мислех се, че ще бъде още на Evolution. Надявам се и за потенциален Лив Ретърн, поне аз, евентуално, има някакъв шанс. Въпреки, че нищо не се е говорило по тази тема. Не знам колко е контузен. Да, просто казвам And New. Шарлот и Алекса имат някакво много стабилно, брутално кемистри и публиката им са кефи obviously, щом да са кефят на Шарлот. Да, това е... Предвид, че на Ръмбъла беше един от най-хейтваните хора. На Ръмбъла някои хора не бяха доволни от това, че Шарлот спечели, нали, някои хора. Да. Някои хора бяха много песни, което им преба цялата вечер от Ръмбъла, нали. За това, Да. че Шарлот спечели. Но, заради това таг тим, същите тия хора вече са малко почва да се трансформират в фенове на Шарлот Флер, точно заради това таг тим и заради това, което се случва, нали, с Алекса. Но мисля, че това е само изцяло заради Алекса. И ти казваш Ентню, те? Да, и аз казвам Ентню. Добре. Сега. Просто е, че нищо не се случва с тия титли в... Ами, това ти казва, те дори да ги вземат, пак не вярвам да почнат да се случва нещо. Поне, я знам, ще има някаква реакция, като се появят, нали, като излязат като цяло с титлите. Първите 2 месеца, да. Тъй. Така тук стига на един предикамент. След и потенциалните мейн евенти. Аз ще почна с това, което смятам, че няма да е мейн евент. Казвам Гюнтер и Пънк за World Heavyweight титлата. Синглс матч, без никакви стипулейшени, просто регулар матч. И казвам, че нямам предикшън. Гюнтер and Стил. Ето казах го. Аз ти обясних казах ти защо според мен тази ситуация е много сложна. Ма кажи на хората. Да, так му щях да кажа, че сега ще го кажа пак, защото ти го казах само на теб. Според мен тази ситуация като цяло с двата матча е много сложна, защото аз не го виждам Ролинс да идва на матча за титла, който не е мейн евент. Просто защото ти сам беше казал, че много шум се дига около това, че Ролинс е контузен. Ако се върне и Кеши не изпечели титлата, това трябва да е мейн евент. В смисъл, това трябва просто да закрие шоуто. Защото, нали, е толкова сериозно контузен и го няма никакъв. От друга страна, ако е мейн евент Роман и Джей срещу Брон Брейкър и Бронсън Рид, това значи, че нещо ще стане. Нещо ще стане или хилтърн на или Роман или Джей, или да дойде още някой. Така че според мен тази ситуация за това според мен тази ситуация е много сложна. Може би бих казал и аз, че Гюнтер и Пънк няма да бъде мейн евент, просто защото Роман и Джей са, нали, едни от най-големите в компанията като цяло, а Пънк е само един, който е един от най-големите в компанията. А другия матч са двама. Нали? Пренебрегваш Брони Бронсън. Въпреки, че те са най-бързо набиращите в момента хит. Искаш да го кажа? Кажи. Да се казах го. Аз казвам CM Punk and New. Без... сме на различни мнения. Без кешен. Има е първия матч. Кое? Първия матч е така има различни неща, да. Да. Те. Оставаме с мейн евента. Оставаме с мейн евента според нас, който е Роман Рейнс и Джей Усо срещу Брон Брейкър и Бронсън Рид. Simple tag матч. Как го виждаш? Така ли как го виждам? Как го виждаш? Кажи ми. Роман и Джей печелят. Обаче Пол Хеймън включва план Б. Звъни по телефончето. Някой изкача. Кой е план Б? Не мога да ти кажа кой.
Не знам. Някой изкача. С качулка Да. и с маска, така. Обаче Още някой друг изкача, изкача. изкача още някой. Изкача един измежду Зилафата или Таматонга. Да помогнат на Роман и Джей. Ето казах го. Аз съм безмолвен от това предикшън. Ето казах го. Окей. И Роман и Джей печелят. Или другия вариант е Брони Бронсън да бият, да дойде някой да им помогне, просто да се ги изкъртят от боя, но той няма стане. Знаеш, кое ще бъде, между другото, нещо, което е най-потенциално прямо Кетчмания? В смисъл, ако гледаме Кетчмания, кое ще бъде най-потенциалното? Нищо да не се случи. Да се просто един обикновен тактим матч. Да, ама това е SummerSlam, брат. Това е SummerSlam, да. Но просто Не гледаме Кетчмания. гледаме по-голямото пейпаро, нали, по иерархията. Ми не го гледаме, брат. То наистина ни беше за гледане като цяло. Аз казвам Брон Брейкър и Бронсън Рейд с хил търн на Джейлсън. Пак, стягай се. Хюч Добре, аз си изказвам мнението. Какво искаш? И аз си изказвам мнението, добре. Казвам, според мен, моето мнение е, че твоето мнение не е валидно. Ай, чао. Не ми обясняй. Оф! Тъй. Пара не мога. Отваряме втората вечер с кого? Беки Линч срещу Лайра Валкирия за WWE Women's Intercontinental Championship в No Disqualification и No Count-Out матч. Last Chance, т.е. ако Беки Линч спечели, Лайра Валкирия няма право да челенджа за титлата, докато Беки е шампион. Мой път. And still и Бейли... Добре. Бейли обръща на Лайра. Аз ще кажа And New и Бейли обръща на Лайра. Make sense, добре. Cool. Казал си. Да. Просто да знам. Той нещо го беше казал, ти сега не знам за какво да смени решението, каза, брат, точно е last chance, значи ще бъде New. What? Кога съм го казал това? Да, ти го каза той. What? То не беше ли за предния, бе? Не, за този беше. Не е вярно, бе. Как да не е вярно? За този беше. Не, бе, за предния, защото нали предния беше такъв. Нали предния там Беки нямаше право да се би за титлата, ако Лайра все още е шампион. Точно за предния матч на Лайра Валкирия и Беки Линч ставаше въпрос, защото той също беше с подобен стипулейшън, само дето там бяха добавили това Лайра да вдигне ръката на Беки, ако тя победи. И това, което си говорим с него, беше точно за този матч на Money in the Bank. Така че може да дойдеш да ми го оближи. Ти казваш Шенцил, аз казвам Ентню. И двамата казваме хилтер на Бейли. Да. Доминик Мистерио срещу AJ Styles за WWE Intercontinental Championship. Който е мнението? Мнението ми е, че AJ Styles ще стане нов мидкард шампион. Точно те. And new. Всичко друго, което беше казал, ще да е лъжа. Така е, защото Доминик имаш ли някакъв дефенс на тази титла, освен Пента и там Октагон? Или как не? Как се каже? Това другия маняк. Те ли се каже, верно? Да. Да. Не Пента, ми другия. По-малкия. Да. И аз си мисля, че ще има AJ Styles, защото Доминик дори да получава реакции извън WWE, нищо не прави с това. Буквално. Може би щеш да получава реакции, ако се случваше нещо с него, но това е ако. Вече е минало, знаем, че нищо не се случваше. Ако решат да му я оставят и сега да почнат да правят някакви работи, ще бъде леко ти отнат. И те ще правят работи с Балар, защото имаха възможност, пропуснаха я за пореден път. Такива възможности ги
ги пропускат вече от 3 години. Няма пак да обяснява за Judgment Day. Не знам дали това видео беше качено, но да кажем, че съм си казал не за Judgment Day преди някакво време. Да. Пък AJ Styles вече наближава края на кариерата и трябва да има той някакъв последен тайтъл рън да затвори. Следващия матч Сол Сокол срещу Джейкъб Фату. Steel Cage матч за WWE United States Championship. And still. Поред мен ще бъде много тъпо на едното пейпаро да я дават на един, на другото пейпаро да му я връщат на другия. Искам се да кажа Ентню. Кажи го, като се иска. Може би ще End Steel да... Освен, ако на мейн евента на предната вечер никой не дойде, сега ще дойде. Той ми е предикшън. Тама Тонга, да. И ще изпука брат си. Другия му брат. Той брат ли му е? Братовчет. И братовчет му. Ти, чай сега, какво кажеш ти? Казвам, брат, Ентню. Добре. Значи кажеш Жека, аз казвам Соло. Ретейн. Да. Добре. Нещо много бързо се движим, брат. Само 26 минути да се снимам, пък то ще бъде отрязано доста. Не знам какво става, малко те трябва да говорим някакви... Видя ли се в екран Америка? Да, и следващия матч. The Wyatt Six, Декстър Лумис и Джо Гейси срещу Андраде и Рей Феникс, срещу DIY, Джони Гаргано и Томас Чампа, срещу Фраксиъм, Аксиъм и Нейтан Фрейзър, срещу Motor City Machine Guns, Алекс Шели и Крис Сейбан, срещу The Street Profits, Анджел Докинс и Монтес Форд в Six Pack Tables, Ladders and Chairs for the WWE Tag Team Championships. Последният TLC матч е бил 2020 година. 2020 година, да. Тук и казвам End Steel. White Six. Тук брат просто ще го фърля и те фраксиям. Никаква идея няма. Казвам End Steel, защото да знам, сега им ги дадаха, ще ги побутат още малко. Ще го направят още по-готин сторилайна, след като запазят. Дано, защото за сега два дефенса не деливърват както очаква да деливърнат. Аз им давам време. Имам надежда. Казвам фраксиям, защото и Андраде и Рей Феникс виждам, и Ретейн виждам, и Твитър. Общо след. DIY няма да им ги дадат пак. Motor City няма да им ги дадат пак. Street Profits сега ги изгубиха. Фраксиям бяха много набрани, че ще спечелват титлите. Андраде и Рей Феникс са много набрани, че печелят. Wyatt Six нямам никаква идея за какво са набрани, ама те просто са набрани. Сега, co-main event. Наоми срещу Рия Рипли, срещу Io Sky, Triple Threat за Women's World Championship. And still. Simple Retain. Някой да стане, Наоми е в мега хит в момента. Yep. Хората ни са кефят. Не, че не са кефят на Рия и на Ио, ама... Да, просто... Наоми е да шит в момента. Io Sky я загубя сега, пък ако дадат на Рия Рипли, значи че Рипли ще се бие с Стефани Вакер, а според мен това е WrestleMania матч и няма да го правя толкова скоро. Така че End Steel. Най-важният матч, където ще е много премеждия. И мисля, че Софията прибия. Давай. Честно си казвам. Готов съм. Давай, идвай. Ще го пресъздадем матча само че по наш вариант. Идвай. Къде ще бием? Джон Сина срещу Коди Роудс в Street Fight за Undisputed WWE Championship. Мисля, че е ясно, че сме представители на двата лагера тук. И мисля, че е пределно ясно на всеки, който е гледал повече от едно наше видео, кой какъв отговор ще каже. Да. Така че аз казвам End New. Бам! Бам са, Джонсън да крейт stuff all time. Няма как да я загуби. Roads, End New. Няма как да я загуби тази. Особено срещу някакъв смешник. Някакъв палячо. Да. Коди Роудс End New и Double Turn ще има. Коди Роудс хил и Джонс на фейс. Да, това и аз така го виждам, но ако този матч не деливърне, наистина. Отивам и събарям целия хедквартър, брат. Честно ти кажа шутка, че. Това матч трябва да деливърне. Добавиха му и стипулейшън за Street Fight, че да промоутва филма, че снима Коди. Точно заради този стипулейшън трябва да деливърне този матч. Ама мисля, че на всички адекватни хора им е ясно, че работа е End New. Адекватните хора им е ясно, че Коди е позор. И щом CM Punk ще бъде шампион, тогава и Джонсън ще бъде шампион. Това е. Гюнтер ще ретейн, нали знаеш? Булшит. Брат, ти силно не го гледаш, ти предава. Брат, не искам да го кажа. Ма сам ще го вметна. След Ролинс End New.
Да, кешин на този матч. Да, Ще бъде крейзи. ще бъде наистина кризи. Със сигурно ще бъде начин да затворят предаването. Коди Роуз спечели, като му помага Дъстин, брат, не знам. Дъстин 60 годишния шампион в AEW. Да. Не знам. Само искам да питам, моля в коментарите, ако гледате това видео, моля в коментарите да ми напишете кой е този човек. Този човек. Според вас, кой е този човек? Аз смятам, че това е Пит Дън. Да, Пит Дън. Дори вариант да е... Бях чел, че някакви хора си мислят, че е сина на Уилям Ригъл. Това беше той. Чарли, той е висок, брат. Чарли Димс. Той е по-висок. Аз те си мисля. Пит Дън. Няко. Мисля, че е по-висок, защото това маняк беше доста нисичък. И много мязаш на Рей Мистерио, между другото. Ма той няма щалци. Да. Само чакам след 2 години да гледам Battle Royale El Grande Americano да видим кой е истинския. И последен предикшън, който правим и двамата. Майкъл Кол на края на втората вечер ще бъде без глас. Да, ако казвам лично аз. Мейн евента деливърне. Да, ако мейн евента деливърне. В противен случай не смятам, че... пак гледайки от Кетчмания. Но да, Майкъл Кол няма да има глас. Може да се казва Майкъл Кол Prediction. The Michael Cole Prediction. Добре. Казахме си предикшените. Ще затваряш ли? Или чакай. Ти отваря. Аз да затварям. Ма не, аз не мога. Не мога да го правя автентично. Давай затваря. Последно ти или аз? Давай. Аз правя вече. Айде. Не, знаеш ко. Не. Айде. Писна ми, опо ми, климатика духа, не ме студя, кръста ме боли, ще прибия някой канчи. Гаси го вече, майка му стара.